За да успееш, ти трябва ясна цел, която да следваш. За да стигнеш до целта си, ти трябва ясен път, по който да вървиш. А за да постигнеш целта си, ти трябват определени умения. Това е системата СУС. Тя е основният комплект от инструменти в арсеналът на динозаврите. СУС идва от стратегия, умения, систематика. Основната цел е стратегията. Пътят към тази цел е систематиката или тактиката. А уменията, те са си умения. За да постигнеш основната си цел, ти трябва определен набор от умения. Някои ги имаш, някои трябва да ги усвоиш. Стратегията е целта, както в персоналното развитие, така и в бизнеса. За да постигнеш нещо, трябва да знаеш какво е то. Това е целта, към която се движиш. Ако нямаш цел, няма да има къде да отидеш. Нали така? Ще се носиш безцелно по течението. Според Наполеон Хил, да имаш цел е стъпка номер 1 по пътя на забогатяването. В неговата книга "Мисли и забогатявай", на английски Think and Grow Rich, той синтезира 12 общи неща между 500-те най-богати американци от началото на миналия век. За историята на тази книга ще говорим по-нататък, когато обсъждаме в подробности стратегията. Тук само ще спомена, че това вероятно е най-добрата книга, писана някога, когато става въпрос за личностно развитие. Въпреки че е писана преди повече от 100 години. Според статистиката, по-малко от 2% от фирмите по света имат стратегия. В бизнеса стратегията се изразява с изявление за мисията на дадена фирма. На български звучи малко тромово, на английски е Mission Statement. Тоест, това изразява причината тази фирма да съществува. На френски се казва La raison d'être, причината да съществуваш. Наличието на обща мисия обединява служителите в една фирма. Така те знаят защо отиват на работа всеки ден, работят по-ефективно и в крайна сметка постигат по-добри резултати. Както за тях, така и за фирмата. Парадоксално, Наполеон Хил казва в книгата си, че само 1,5% от хората по света следват някаква цел в момента. Звучи ли ви познато? Това, което е странно, е, че независимо, че страшно много системи за личностно развитие ясно казват, че точка 1 в техния път към развитие е наличието на цел, то броят на хората, които имат такава цел към всеки един момент от времето, не се променя. Той винаги е 1,5%. Абсолютно същото е и в бизнеса. Независимо, че милиони хора завършват бизнес училищата всяка година, то броят на фирмите по света, които имат бизнес стратегия, стои под 2%. Динозаврите имат цел. Цялата динозавърска система се гради на този факт. Това значи, че ако ти решиш да се присъединиш към динозаврите, ще си сред онези 1,5% от хората по света, които имат шанс да постигнат мечтите си, следвайки целите си. За да постигнеш целта си, трябва да създадеш подробен план от множество по-малки, ясни и достижими цели, които стъпка по стъпка да те заведат до основната цел. Систематиката или тактиката е пътят към целта. С други думи, към постигането на целта трябва да се подходи систематично. И тук на помощ идват смарт целите. За смарт целите ще говорим много по-нататък. Тук набързичко само ще разкажа какво представляват. Смарт концепцията е много популярна в момента в съвременния бизнес, а особено много в дигиталният маркетинг. На английски SMART значи умен. В случаят е съкращение от Specific, Measurable, Achievable, Relevant and Time-bound. На български това се превежда като специфични, измерваеми, достижими, релевантни и свързани с времето. Набързичко ще ви разкажа за всеки един от тези принципи. Специфични значи да бъдат конкретни. Пример за специфична цел е да вдигнем оборота с 22%.
Измерваеми значи резултатите от тези цели да могат да бъдат количествено измервани ясно и точно. Това се налага, за да можем да преценим дали сме постигнали зададената цел. Пример за такъв резултат са онези 22% от предната точка. Или сме ги постигнали, или не сме. Достижими значи, че целите трябва да бъдат реално достижими, а не някакви фантастични. Примерно, искам да имам всичкото злато на света, не е достижима цел. Релевантни значи, че целта трябва да е свързана точно с това, което правиш в момента, а не с нещо друго. И накрая, всяка цел трябва да има краен срок, в който тя да бъде постигната. Цел без срок е просто мечта. Смарт целите гарантират до голяма степен своевременното им постигане. Същевременно, ако една цел не бъде постигната, много лесно може да бъде направен анализ за причините, поради която тя не е постигната. Динозаврите планират и следват смарт цели. Те са пътя към основната цел. И накрая стигаме до уменията. Уменията са нещо, без което не можеш да постигнеш целите си. За да станеш шампион по плуване, първо трябва да можеш да плуваш. Нали така? В корпоративният свят също се изискват умения, за да могат корпорациите да постигат целите си. Там те се наричат ключови възможности. На английски това звучи нещо от сорта на Core Capabilities и са неща, които е важно корпорацията да може да прави в къщи. Уменията могат да се научат, а могат и да се закупят. Примерно, ако искаш да излезеш на американският пазар и ти трябва английски, можеш или да си го научиш сам, или да си наемеш преводач. Същото е и при корпорациите. Умението може да си го развиеш в къщи или да си го закупиш на пазара. Обикновено това става, като се закупува по-малка фирма, която вече е развила умението. Един много добър такъв пример, за който се сещам, е как Yahoo закупи фирмата на 17-годишно братанче преди 10 на години. Децата бяха разработили система за сканиране на дълги статии и изготвяне на резюмета, а Yahoo като информационен портал имаше нужда от такава технология. Платиха 18 000 паунда и взеха системата. В личен план уменията могат да бъдат разделени на меки и твърди. Меките умения са такива умения, които могат да бъдат използвани на много места. Такъв един пример е умението да преговаряш. Твърдите умения от друга страна са умения, които използваш за конкретен случай. Примерно искаш да станеш уеб дизайнер и в такъв случай просто трябва да придобиеш умението уеб дизайн. Уменията се усвояват чрез учене и чрез практика. Практиката също е вид учене, особено важен за постигане на поставените цели. Има една много яка английска поговорка, която аз много харесвам. Practice makes perfect или практиката те прави перфектен. Яко, а? Темата за уменията е интересна и по нея ще говорим надълго и на широко. Защото динозаврите обичат да учат. Обичат да учат много и учат непрекъснато. Защото иначе просто ще изчезнат. С това приключваме въведението в системата SUS. Ще говорим още много по различните компоненти от тази система. Това, което е важно в момента, е да разбереш концепцията. Записвайте се за канала, споделяйте, харесвайте, коментирайте. Следват още много интересни неща от светът на динозаврите. От мен, бъдете здрави!